Bakışların kıskandırır. Gözlerin dünyam içinde yaşantımı sürdürsem ne olur, gerekir yardımın. Dilimde bir şarkısın hep mırıldandım. Doyamadım çok kez başa sardım. Andığım an adını dert paralanır, varlığın alır acımı. Sesini duymadan, yüzünü görmeden, elini tutmadan yaşayamam. Hadi geç olmadan gel, bu kalpte bir yer var, başkasına adayamam. Sesini duymadan, yüzünü görmeden, elini tutmadan yaşayamam. Hadi geç olmadan gel, tek bir kalbim var, başkasına adayamam. Çok oldu senden geçeli, deli balım adı tek ecelim. Gözleri sürmeli reçinem, hayatımın incir reçeli. Seviyorum seni yekparem, sağanak yağmurdaki tek tanem. Olduk olmaya efsane gülüm, beyazlar içinde kar tanem. Sesini duymadan, yüzünü görmeden, elini tutmadan yaşayamam. Hadi geç olmadan gel, bu kalpte bir yer var, başkasına adayamam. Sesini duymadan, yüzünü görmeden, elini tutmadan yaşayamam. Hadi geç olmadan gel, bu kalpte bir yer var, başkasına adayamam. Sesini duymadan, yüzünü görmeden, elini tutmadan yaşayamam. Hadi geç olmadan gel, tek bir kalbim var, başkasına adayamam. Майко мила, за цял живот ти се вържа. Няма да съм свободен сега. Чакай, трябваше да пусна Мендelssohn. Нищо. Сега ще го пусна. Чакай. Няма да избързахте. О, да дишам. Да дишам дълбоко. Кумовете къде са? Кумовете къде са? Тук са кумовете. Нали за това казахме, както свидетели. Да. Така ли или да ходя от другата страна? Бате! Чуй Стефан, да ходи там. Щом сте тук, няма другите жени. Добре. Рага, те Джерика Кюша, Мили младоженци, скъпи свидетели, драги гости на децата, добре дошли в ритуална зала град Петрич или още в залата на любовта. Събрали сме се всички ние днес тук да уважим желанието на Валентин и Ангелина да сключат граждански брак и да поставят началото на едно ново за тях предизвикателство, а именно това на семейния живот. Всички ние ще бъдем свидетели на тяхното заветно да, на тяхното аз и ти, сега и завинаги. Мили младоженци, в семейния живот има сладки и горчиви моменти, но с диалог, с търпение и компромиси от двамата, пътят ви напред ще бъде само и единствено един.
Въз основа на подадените от вас документи в община Петрич и съгласно закона е необходимо предметното длъжностно лице в присъствието на вашите домове устно и гласно да потвърдите вашето съгласие за сключване на граждански брак. Вие, господин Валентин Сашов Ангелов, съгласни ли сте да сключите граждански брак с госпожица Ангелина Алешева Стоянова? Трябва малко да си помислям това. Тежка дума. Кажи. Да. Аплодисменти. Твърдо да. Да. Вие, госпожица Ангелина Алешева Стоянова, съгласни ли сте да сключите граждански брак с господин Валентин Сашов Ангелов? Що да кажа? Не. Да. Кумовете, Стефан и Рак, убедени ли сте, че те се познават достатъчно добре и по своя воля, без чужда намеса, са взели осъзнато това решение да станат семейство? Да, сигурен съм. Сигурна Какво ли? да кажа? Ти знаеш? Кажи. Сигурна ли? Да те давам ли? Еми ти ги кажеш. Да те давам ли? Не знам. Добре, давам. Стефане, къде се пристигна? Боже. Край. Бъркувахата. Край вече се втора употреба. Пръстенът е напомняне за любовта и всичко, което свързва вас двамата. Пръстенът символизира честността, вярността и предаността между мъжът и жената. Неговата форма е безкрайна, затова нека вашата любов и вашето щастие да нямат край. Сега ще ви помоля да вземете халтите. Аз да вземам демек женската, това по-маничка. Да. И повтаряте първо. На коя ръка се става? Чакай малко. Слушай. Първо, Ангелина, повтаряш след мен. Обещавам ти цялата си любов, доверие и подкрепа. Обещавам ти цялата си любов, доверие и подкрепа. Обещавам ти цялата си нежност, грижовност и всеотдайност. Обещавам ти цялата си грижовност, любов И всеотдайност. и всеотдайност. Обещавам да съм твоя завинаги. Обещавам да съм твоя за винаги. Може да поставиш ръката на дясната ръка на безименния пръст. Точно така. Една менашка повтори. Сега мога да повтаряш след мен. Обещавам ти цялата си любов, сила и подкрепа. Обещавам те цялата любов, сила и подкрепа. Обещавам ти цялата си доброта, обич и опора. Обещавам ти цялата доброта, Обич обич и опора. и опор. Обещавам да съм твой завинаги. Обещавам да съм твой завинаги. Може да поставиш ръката. Това малко беше трудничка. Нюлю. Насилък чекай. На силата жените. Мили младоженци, сега като си дадохме обещанието и поставихме пръстенът символ на вашата любов, е необходимо да подпишем и самия документ. Сам. Първо булката. Първа Болката. Айде. Си е тук на две. Чакай малко, чакай. Стойте малко. Дай към мен, Сангреде. Към него си. Айде, варите се. Изчакваш го сам. Айде, Валка, моля. Къде? Тук. Нани. Айде. Ало? Смивка? Булката настъпва момченца. Тя ще командва. Кой ще командва, да. Ние човек от стома. Много са човека да се засъжи. Заемете сега вашите места. Заемете вашите места. Хайде сега и кумовете. Дай първо аз тебе да снимам сега, после. Хайде, Стефчо.
Аната за да се видя. Също твоите семената. Айде ти погледни към мене. Игратка. Няма да избегам ясно кой. Мили влюбени, сватбените пръстени греят на лицете ви, съдбовната вода гори в сърцата. От този момент нататък вие сте едно семейство. Пазете в себе си думите обичам те, бъдете благословени с любовта, която тръгва от вас. И живейте заедно мечтите си и споделете заедно живота си. Скъпи свидетели, за мен е чест и удоволствие да ви представя Валентин и Ангелина от днес семейство Ангелови. Честито! Скъпо семейство Ангелови, днес е първият ви семейен празник, тържество на любовта и хармонията между вас. И както се полага на празник, нека поволеем с първата семейна наздравица. За целта ще помоля дома да отвори шампанското. Домата може да му асистира с чашки. С пожелание на всяка годишнина от сватбата да вдигате на здравица с хората, които най-много обичате. Защо нашето шампанско ни гърми? Професионално. Сега? Сега на здраве за едно вечно и дълго на здраве. До дъно. Беше по-само те малко. Чукна. Че се чука. Значи трябваше да Значи, айде мълче. На здраве и до дъно. И дама се напие? Дей! Христос е Така ли? Да. Ай, жена. Браво. Майко. Куме, горчиво ли е виното? Горчиво ли? Айде, горчиво! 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 Айде. Браво. Горчиво и за кумовете, де! Това не е честно. Браво! Скъпо семейство Ангелови, честит е пътят, по който ще вървите заедно, благословен да е домът ви, който ще изградите. Желая ви пълна къща с деца, весел смях винаги да има във вашата къща и нека щастието, което ви свързва днес, е за цял живот. Може ли да кажа нещо? Ние сме пълни свъртници. Знам. Още. Смях да има, казах. На полката връчвам първият семейен документ като пазителка на дома и семейните къщи. Честит! Може да си. Честито кумси. Честито кумси. Много семейни щастия. Тук нататък само поводи за радости и това е най-важно. И здраве. Това е най-важно. Да. Подам се. Да. Да съберем Сега, това. в едномесечен срок, трябва да се смиеш. Защо месец? Аз и Ради ще го пожелаваме от все сърце. Все така да се обичате, да сте заедно, да се държите един за друг. И най-вече Бог винаги да е във вашите сърца и да води заедно в един път и една цел. Казвам ви честито, много се радвам за двама ви. Знаеш, че ще много обичаме
И сме до вас. Аз също ви желая много здраве, много щастие, много любов и много благословение да има във вашата къща. Пожелавам ви дълъг семейен живот. Честито, вече се бракувам. Краен веч. Айде, като нас не червено. Червеното.